Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху важните теми от България и света. Какво показват числата за четвъртата COVID вълна? Говори математикът от БАН професор Огнян Кунчев. Актуализацията на бюджета. Ще проявят ли депутатите отговорно държавническо поведение? Питаме президентът на КНСБ Пламен Димитров. Новите лидери на Афганистан как ще управляват талибаните? Баните. Коментар на бившият заместник външен министър Милен Кремечиев. Време е да започваме. България е на последно място по вакцинация в Европейския съюз. Колко бързо се разпространява Делта вариантът у нас? Питаме професор Огнян Кунчев от Института по математика и информатика към БАН. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, добре за мен. Професоре, пикът на четвъртата вълна, кога да го очакваме при този тренд на заразяване? При тези заразяване, както обикновено при този тип заболявания, то си е известно в епидемиологията, си е ноември-декември за тези простудни заболявания. Той се качва, ако не се предприемат никакви мерки, е съвсем естествено. Възможно ли е по-рано да видим пиката? Не, пик, октомври. То ще се качва. Ой, октомври ще се качва просто. И ще продължи да се качва и ноември-декември. Разбира се. Ми то си е така. Ако не му се наложат никакви мерки, ами миналата година, нали, бяха сложени мерки на 29 ноември. И заради това тази вълна беше убита, нали? А ако не му сложим мерки, то ще се качва ноември, декември, естествено, колкото си може повече. Ако сега има мерки, възможно ли е да падне надолу? Но говоря за такива рестриктивни мерки. Да, за рестриктивни мерки и повече вакцинации, то може да падне. Разбира се, това са основните неща. Ако имаме вакцинации и ако имаме мерки. Аз просто съм подготвил тук на графиката да видите тези данни, които ви бях пратил. Да, да се види просто по какъв начин се развиваха вълните за тези две години. Ето виждате август месец, къде бяхме тук, август месец. Колко малко случаи имаше миналата година. Ето виждате сега август месец, къде сме. Тук сме се засилили така много стремглаво. Успокоението е, че може би от тези данни, които се котират, които се цитират, нали, има чужденци. Тоест, не е толкова фатално, но... Да очакваме, евентуално средата на септември леко да падне, именно заради чужденците, да, които са с положителен, да, PCR. Именно, това е. Това е очакването. Разбира се, като тръгнат учениците на училище от 15 септември... Отново ще видим трента нагоре. Нещата се засилят и ще тръгнат по съвсем естествен начин нагоре. Попитах в началния анонс за разпространението на Делта варианта. Ето, последни сме по вакцинация в Европейския съюз. Много повече знаем, че той е заразен на този вид на COVID-и. Да, изключително не просто по-заразен, много пъти по-заразен. До сега не съм видял точна оценка колко пъти по-заразен е. Нали, основното е, че болните от Делта варианта, те имат много повече вируси, стотици пъти повече вируси и съответно разпространяват много пъти повече вируси, дори ми е неудобно тук да съм без маска. Ако разпространявам вируси, разбирате ли, аз, дет се казва за 100 души, от алфа варианта 100 души, все едно го разпространяват, аз разпространявам делата. Да, дайте направим паралел с алфа варианта, как беше и сега. Защото няма семейство, виждате какво казват и личните лекари. Един, ако е болен, цялото семейство се разболяват. Да. Докато при алфа варианта имаше възможност един да е болен и останалите да останат здрави. Той има две атакуващи качества делта варианта. Първо, голямо количество се излъчват вируси от болните. Второ, той се хваща здраво, нали? Както се казва, прилепчив, много по-прилепчив е от другия вариант и атакува много органи. Това е, нали, последния от лекарите, от вирусолозите, които така, че той си е просто много по-опасен. И значи това, аз пак, това, което съм подготвил, степента на вакцинация в България и в другите държави, ето вижда се, България, да, на последно място, както казахте, за съжаление, това е положението. В Израел, ето вижте, Израел е един типичен пример. Те се вакцинираха още март месец и забравиха буквално за мерките. Въпреки, че и сега има заболели в Израел. Така, те забравиха за мерките. Значи месеци наред те не носиха маски и бяха горди с това нещо. Но се оказа, че Делта варианта първо, който е много по-силен, нали, и по-прилепчив, както казахме. И освен това, те забравиха за мерките. А пък, както е вече известно много добре, вакцините не ви спасяват от боледуване.
просто ви обезпечават едно по-слабо боледуване и по-слабо разпространение на вируса, нали, като сте източник на вирус. И може би недостигане до болница, до апаратна вентилация. Разбира се, точно и за това така нататък. Да. Нека да кажем какво показват математическите модели. За колко заболели на ден може да говорим в рамките на седмица-две. Да, тук най-близката перспектива. Най-близката перспектива и малко по-далечна перспектива. Най-близката перспектива е около 3000. Най-близката. Вече просто то така се разрази. Ето, вижте, то скочи нагоре. Тук говорим за лавинообразно скачане. Да, буквално вижте как скочи нагоре. Ето тук, нали, гледайте какво стана. Едно 3000, което никой не го е очаквал, но това е делта варианта. Но чужденците като намалеят, нали, тези огромни контакти. Так му чужденците, професор, ще намалеят и децата ще се върнат в училище. Да, еми едното за другото. Но пък тогава, може би, мерките ще се спазват по-силно, по-добре от в семействата, нали? А при един евентуален пик, при делта вариантът, за колко заболели може да говорим на ден? Знаем ли? Така, какво значи, показва математиката? Сравнение с предишния, така. Моделите, трябва да си призная, до момента ние не можем да ги калибрираме, т.е. да ги настроим, защото не знаем точно какви са коефициентите за делта варианта. Ние нямаме достатъчно данни. Ние съвсем отскоро фактически имаме 90% случаи от делта варианта. Така че ни трябва поне 1-2 месеца още, за да можем, както се казва, да ги настроим параметрите. Но съвсем груба оценка, при пика, аз мисля, че ще са около 4000. Просто няма как да са друго нещо. Въпреки вакцинираните и преболедувалите, нали? Защото при нас те се вакцинираха януари, февруари, март, те минават 6 месеца. Той имунитета отслабва. След това тия деца го преболедули, те да не си мислят и те, че ще ги забрави, нали? И казахте, пика ще бъде ноември или декември месец, евентуално. Абсолютно да. Да, без никакви мерки, така ще си е. Да. Добре, в уравнението, ако сложим мерки, тогава? Да. Като сложите в уравнението мерки, тогава съответните параметри се променят и вълната, както миналата година. Ето вижте какво се случи с вълната миналата година. Когато имаше локдаун за такива мерки, точно така, говорим с вас. Да, ето го локдаун, ето виждате ноември месец, какво стана. Ноември месец, след като бяха въведени, 15-20 дена след това рязко падна надолу. Това е резултата от локдаун. Сега, без да плашим хората, има ли възможност по време на пика да говорим за повече от 4000 заболели? За 5, за 6, за 7? Защото не чувам, мисля, ваши колеги, така, които да го твърдят. Не мога да го... Просто не мисля, че повече от 5000 ще има. 6000 е вече много, много голямо число. Просто имаме достатъчно все пак вакцинирани. 1 милион вакцинирани двойно. И освен това са го преболедували. Някъде около 2 милиона души има. Може би най-тежките случаи, които са, т.е. най-вълнерабъл, най-податливите, те, най-уязвимите, те са това, все пак, което ми прави впечатление, казвате, може би, кои данни в уравнението липсва, така че да е много по-вярно като стойност. Имаме ли все още адекватна статистика? Защото преди нямахме. Към момента има ли адекватна статистика за това? Да. Колко са заболелите, колко са преболедувалите? Да, ние имаме, в момента имаме брой на заболелите, ние не знаем колко от тях са. Аз дори, ако погледна числата официалните, аз не виждам колко от тях са чужденци, не са български граждани, което е съществено. Все пак да видим колко от тях, като се върнат по родните си места, нали, от курортните места, след като се върнат, те ще го разпространяват. Нали, това е което липсва. Освен това не знаем силата на делта варианта. Не можем да оценим дали е 10 пъти по-силно, дали е 20 пъти, а може... Тези цифри, когато липсват в уравнението, то нещата може да изглеждат по различен начин. Ако е 10 пъти по-заразен, 20, 30... Нали? Точно така, разбира се. Това е неизвестното, което може би до един месец, като съберем достатъчно данни, ще можем да се изкажем. Но това, което ни липсва, ето в момента, ние не знаем колко са българските граждани, които са заболели. Не мога да го видя това нещо. Не знаем какъв процент от тези положителни PCR тестове. Ами не съм намерил тези данни. Са на чужденците. Да. Освен това, начина по който се събират PCR тестовете, вие знаете. Един човек го тестат по няколко пъти. Това значи се пише в тая бройка, се пише по няколко пъти. Се пише един човек, който е тестван два пъти, три пъти. Някой носят заразата малко по-дълго. Да. Пише, просто той се пише два пъти, три пъти. Е, тогава как да ни излезе верен математическият модел, когато има и хора, които си купуват тестове от аптеката и си правят този тест, той се оказва положителен, никъде не се регистрират. Да. Говорим си нещо средно. Регулаторът, нали? Държавата, тя трябва да се погрижи за чистотата на данните. Това е ролята на държавата в такива ситуации. Тя трябва да се занимава с това данните да са под контрол. Просто за да може да се предсказва. Иначе какво предсказваме? Професоре, помня този ваш апел преди повече от половин година, когато бяхте тук. Отново нямаме адекватни данни.
Така че да може вие да сметнете и да кажете в тази ситуация нещата изглеждат по този начин. Ако има мерки, ако няма мерки, нали? Да, ние работим с приближения. Просто приближенията ни тук са твърде грубички. И заради това аз не мога да си изкажа, са 5000 или ще са, 4000 ще са. Но което точно знаем е 1 милион имаме двойно вакциниране. Това е все пак някаква база. И имаме около 1,5 милиона, да речем, са го преболедували. Сега една груба сума от 2,5 милиона или 3, все пак е нещо, което ще спре тази прекалено голяма вълна. Да не станат 5000 или 6000. Което вече изглежда плашещо именно и заради капацитетът на болниците. А и другото, което не казахме с вас, трябва болниците да се готвят и за деца. Имаме ли такива данни? Какъв процент от децата вече са заболели? Какво би показал един математически модел за децата? Защото сега предстои и първият учебен ден, след по-малко от месец. Аз точно за България данните не съм гледал, но... Аз ви помагам. Няма такива ние за знаем, децата. Не, по възрасти има разпределение. Все пак се появяват данни по възрасти. Но то трябва да се изследва дали е от Делта варианта. И колко той и в световен мащаб, дори това каква е процентна заболеваемост сред децата, пак не е съвсем добре уточнено. И колко, нали... колко силно оказват върху тях въздействие, нали? Дали трябва да се хоспитализират и така нататък. Така че въпросът за данните е основен. Ролята на правителството е да се занимае с чистотата на данните. Вие имахте едно предложение от 1 септември децата да тръгнат на училище. Това е тема, която с години се обсъжда и преди да има COVID. Знаете, няма как да се случи заради родители и заради учители. Вижте, няма... Това не е мое предложение. Разбира се, аз съм го чул. Не веднъж сте го давали за пример. Да. Няма да има толкова заразени ученици, защото видяхте, ако има 10% заразени ученици, минават онлайн. А това е изключително вредно за децата и за качеството на обучението. Да, ми вижте, да вземете Германия. Един много хубав пример. Те имат един месец ваканция. При това различните щати, там или както се казва, различните области, са различни месеци, за да не се застъпват ваканциите и за да може индустрията да функционира оптимално. И те работят с едномесечна лятна ваканция, като имат, разбира се, по-големи ваканции по другото време. Имат ноември там, съответно коледни ваканции, великденски ваканции, много по-големи ваканции. Няма никаква реална причина, сега да говорим пак, аз вече минавам в ролята си на такъв, демографските ситуация в България. Искам да кажа, че хората днеска, защо децата да ходят, да не ходят през лятото? Едно време е трябвало да работят на къра. И заради това децата са били във ваканция много отрано. А сега в България няма такава причина. Реорганизация и пак липса на държавническо мислене. Трябва да... Не, то липса... Просто държавата колко трябва да бъде силна, за да го наложи на тези, които винаги се съпротивляват. Нали? Много от тях, ама как така, през лятото... Нека децата да си починат и така нататък. Това е наистина сериозна тема, която и обсъждаме години наред, преди изобщо да знаем за съществуването на COVID-а. Да, разбира се, точно така. Но. Хайде, ние сме така традиционно, нали, през лятото, ако децата не са във ваканция, за какво става дума? Но сега ситуацията е такава, че го налага. Добре, от 15 септември плавно какво пак показва математиката? Сколко изведнъж може да скочи ръстът на заболелите? Защото говорим за учениците, говорим за учители. Да. Знаете, неголяма част от учителите са вакцинирани. Ами, това е друга болна тема. Просто ако не се... Това са така наречените суперспредери, суперразпространители. Суперразпространители са учители, съответно лекари, нали, хора, които контактуват с много хора и съответно и те заразяват по-нататъка. Децата пък заразяват в къщи. В България се живее с баба, с дядо и децата така, заразяват в къщи. 40... И ето го огромната вълна. Да, 41% от българите живеят три поколения в едно. Така че те съответно ги заразяват. Може да се направи такова ограничение. Тези деца, които са с три поколения, те евентуално да работят онлайн. Или нещо такова. Просто такива мисли... Разбирате как обществото ще скочи, ще каже, това е дискриминация. Ами, разбирам, естествено. Ама то винаги е скачало. Нали? Просто трябва да бъде убедително. Едно правителство да бъде убедително. Да може да представи аргументите, те да бъдат възприети. Нали? Но то няма правителство, така или иначе. И надали ще има. Не, да, има служебен кабинет. Служебен кабинет пак си е кой кара кораба или влака. Нали? Те трябва да решават на къде в тази сложна ситуация. То е как да се справят с това да не попаднем на подводни скали. Това си е пак правителство. Кара го, трябва да го кара. Няма кой. Далеч ли сме от колективният имунитет, ако приемем, че изобщо той е възможен? Дадахте пример преди малко с Израел, с Германия, с Великобритания. Да, те го постигнаха. Те фактически, практически Израел постигна колективния имунитет и ви казах,
Зарадваха се много и той ми изигра лоша шега сега. Защото той отслабна, значи нейните са две. Първо, колективният имунитет отслабна. След 6 месеца горе се счита, че ваксините отслабват тяхното въздействие, имунитета поради тях. И второ, хората без ваксини, ами те са по-щастливи, ходят, срещат се, махат маските. Нали? В Израел те махат маските от април, май, юни, просто нямат маски. И ето го резултата сега, той е съвсем естествен. Отново се пълнят болниците в Израел. Няма какво да се очудваме. Аз тук ви бях приготвил и данни от едно наблюдение, между другото, в Съединените щати в Масачузетс, в едно градче, съвсем наскорошна статия. Ето, вижте, това, което виждате, е едно изследване в щата Масачузетс, една община, едно каунти, около един град, по-голям град, и изследва се хората, които са заболели там, които са ходили до големия град. На съответно спортни мероприятия и други такива мероприятия. 460 горе-долу са тези, които са заболели от COVID. От тях 350 приблизително са вакцинирани. Да. Какви са изводите? Изводите от сайта са много интересни. Носете си маските на обществени мероприятия. Ето, стигаме до контрола. Ето. Да, носете си маските. Чета, че така, чакайте да видя какъв е извода. А, носете си маските. Защо? Защото тези хора, естествено, като са вакцинирани, казват, на мен нищо няма да се случи. Пък той им се случва. Вземе, че им се случи. И заради това... Дори това е висок процент на вакцинирани, нека да кажем. Абсолютно, да. Висок процент на вакцинирани. Ходят... колко високо? Над 50 и няколко процента беше там. Близо 60%. Да, ама тези, които са... Ето виждате, светло-сините са тези, които са вакцинирани, а тъмно-сините са невакцинирани. Значи вакцинираните са много по-заболели. Отговор е, защото те имат малко по-безотговорно поведение в определен смисъл. Сега, да, той важно, и вие добре го казахте, кога точно си се вакцинирал. Колко време е минало от вакцинацията? Да, около 6 месеца. Добре, ние колко далеч сме от този колективен имунитет с този темп на вакциниране? 22% близо е вакцинирано българското население. Дайте тази графика така, да я покажем. Тази графика, този темп на вакциниране, ми просто вижте, имаме 1 милион вакцинирани, нали? Двойно вакцинирани и горе-долу, над малко над 1 милион са. Ами все пак не беше лошо да са поне 2 милиона, разбирате ли? Ама не е така. И темпа, ами не е така, не е така. Ето, и кога? Темпа... До година, по-до година, така във времето? Ами, не вижте какво значи. Тези, които са вакцинирани, след 6 месеца им свършва имунитет. Значи, все ще си стоим на тези приблизително 20%. Ми, да, тези, това ли ни казвате? Да, тези, които искат да се вакцинират, пак се вакцинират. Тези, които не искат да се вакцинират, пак няма да се вакцинират. Един естествен подбор ще се получи. И така, колко години ще живеем, пак според математическите модели? Направите ли такова изчисление? Няколко години. Те минаха вече почти 2 години. Ами, още колко? Може би 3-4 години по някакъв начин. Не, докато не общо се... от и 20-та... За България ли говорим или за света? Дайте първо за България, после и за света. За България не можем да ги откъсваме едни от други, защото глобализацията и това постоянно, нали разбирате, тези постоянни влияния не може съседната държава. Да, ние видяхме какво се случва около нас, само че решихме, че нас отново ще ни подмине и затова в момента... Нас ще ни подмине, ние сме съвсем такива, нали, извънземни. Ми, както виждате, не ни подминава. Не, лошото е, че сега приближава и ще започне пак проблема с хората, които съответно са най-уязвимите, най-възрастните. Те трябва да бъдат вакцинирани, за да нямаме пак голям брой смъртни случаи. Това е основното според мен и пак трябва да се погрижи за тях. Ето тук съм приготвил тази графика да се види каква вакцинация имаме досега и каква се препоръчва. Дръжте да видят и хората, да. Да, и каква се препоръчва. Съответно, виждате, тук е до настоящия момент, горе-долу, до края на юли месец. Беше и тук, ако въведем 50 000 или 60 000, тук какво беше сега, извинявайте, че забравих, 60 000 вакцинации на ден, как ще стигнем тук заветното число 70%. 70%, ама това за алфа варианта. А сега за делта варианта при това, при тази силна степен на заразяване, така да се каже, това базисното репродукционно число R0, то е гони 10, разбирате ли? Трябва да има 90% колективен имунитет. Като показвате тази графика и когато знаем по колко души се вакцинират на ден, излиза, че още години ще си караме. Което какво значи, че науката май трябва да търси друг вариант? Лекарство. Именно. Не лекарство, ами търси се лекарство. То едновременно се търси лекарство. Търси се, разбира се, нови ваксини срещу новите щамове или новите варианти, нека кажем, по-силно да действат. И лекарство. Няколко компании разработват, знаете, лекарство, но то няма да се прилага в тежките случаи. То говорим дори не и за превенция. Да.
Ами, вижте, това, разбира се, не е моята област, но нали, аз чета, както всички останали ние четем. Аз мисля, че ето, тук се получава едно портфолио. Де се казва, колко пари ще се пръсне за ваксините и колко пари ще се пръсне за правене на ново лекарство. Някакси много от компаниите им е по-интересът им е повече в това за ваксини. Защото струват повече пари. Защото, разбира се, и се потребява, де се вика, толкова много хора трябва да се ваксинират. Така че тук политически, ако погледнем глобалното правителство на Земята, то трябва да се, или ООН и другите трябва да наблягат върху това да се разпределят процентите от парите, които да се дават за създаване на нови лекарства. И икономическият интерес винаги надделява. Това да виждаме. Тук политически, нали, именно за това трябва да се ангажират ООН и другите, и просто правителствата, и G7, и G9, и G20, ако щете. Всички те трябва да се ангажират с това, защото това удря и световната икономика, и тя ги засяга. И на финала на нашия разговор, каква е причината според вас и интелигентни хора да не искат да си поставят ваксина? При вашите колеги, как стои въпросът? Например, в БАН... Ами вие знаете част? Всичките тези аргументи. Просто се вадят 1 милион аргументи, че това било, че защо чужди тела тук да влизат в мен и така натък. Как да ги убеди човек, че ако ние на времето не сме... имали сложени тези ваксини, нали, БЦЖ, знаете, срещу туберкулоза, полиомиелити. Някой казва, ето пък тази ваксина сега е разработена, пък другите били разработени 10, 15, 20 години. Какво ми не е съвсем вярно. Човек като се задълбочи и вижда, че не е съвсем вярно. Още 2003 година при първия коронавирус, нали, тогава започват да разработват ваксините срещу него, но той изчезва. Вие знаете, той по загадъчен начин изчезва. Той е много по-смъртоносен. Това е причината, да, може то, би, така, точно така, но става една мутация, от която загива, която е много смъртоносна. И хоп, тогава изостават тези ваксини. Да, ама то си има знание, което е натрупано тогава. Така че не е съвсем веднага. Върху РНК ваксините също дълго време е работено. Така че, трябва да има някакси по-солидаризирано мнение на специалистите и да се изказват хора, които са компетентни и да се казва, се запознават с познават световното състояние на нещата. Ама в края на втората година, да, сега чак правим кампания. Ние сега обясняваме, да, ползите на ваксините. Защото една голяма част от лекарите казаха в самото начало, те са много опасни. Да, ако лекарите го казват това, аз, нали разбирате, ако те самите не се вакцинират, аз не виждам, ако елита на нацията не се вакцинира... В БАН да колко са вакцинирани? Знаете ли като процент? Не, не знам. Не знам, но мисля, че там е все пак за наше оправдание по-висок процент. Всички, които искаха, поне се вакцинираха. Това аз мисля, че показва интелигентността на нацията. Ето исках не интелигентността, а някакси да доверието в правителството. Емето пак, че и ние и Русия сме горе-долу на едно място. Недоверието в правителството, в политическата система, може би. Това не е ли разковничето? Именно заради недоверието в политическия елит. Благодаря ви за този разговор. Малко сложно. В Израел също имаше доста голямо недоверие в Нетаняху. Знаете, Биби беше с много висящи такова. Но ето, хората все пак наделяя елита им, интелектуалния елит, и те се вакцинираха. Благодаря ви, да, и до нови срещи. Професор Огнян Кунчев пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас. We'll be right back.